Работи ли се на хората като цяло? Имат ли желание за работа? Почти най-много, които имат нужда от пари и нужда от да занеса вкъщи да работи. Никой не иска да дойде. Заплатите са сравнително добри, заплатите са добри, поне за сега. Щом потрил работници, които работят по 25 години, по мен е начин, не им се дава заплата. Но млади хора да дойдат абсурдно. А отговорни ли са? Като работници? Те ги няма как да са отговорни. Те, които си старят, те са отговорни. Те, които са по 20 години нагоре, те са отговорни хора. Те при тях няма тези проблеми. Но млади хора, млади, нови хора, абсурдно.